Здравейте, приятели! Не съм качвал доста време, но все пак бях на море и скоро трябва да почна да обработвам малкият клип, който бях на морето. Но обаче ми дойде камъкът. Ето го. Сега ще го разопаковам пред вас. Аз го видях, но все пак беше доста опакован. И не знам, вече аз нямам да имам никой някъде да го слагам. Не мога буквално да го разпаковам. С такива обвивки. Трябва да късам освен. Аз така няма да успея да го видя. Ето го. Копие се едно на фолио. Ето го. Все едно намачкано фолио. Не тежи много като гърленита. Много лъскав. Ей, тук не е, тук само. Много. Сицилия. Така и така нямах такъв. От 15 лева го взех. Също си взех от морето ето това на Кунг Фу Панда. Взех си един магнит. И това е. Няма какво друго да ви показвам. Ще продължаваме с клиповете в този канал. И до скоро виждане.